Колко струва едно благодаря, когато някой рискува името си заради вас? В бизнеса най-силната реклама не е кампания, не е брошура, не е перфектния пич. Истинската стойност идва от човек, който ви препоръчва с името си, с личния си опис, с доверието си. Доверието не се купува. Не с пари, не с стратегия, не с маркетинг. Просто трябва да го заслужиш. А когато го заслужите и когато някой застане зад вас пред други, това не е просто препоръка. Това е най-чистата форма на признание. Но има нещо още по-важно от това да бъдете препоръчани. Как вие ще върнете жеста? С мълчание, с благодаря в чата или с нещо, което остава? Истинската признателност не е дума. Тя е действие. Хората не помнят всички ваши услуги, но помнят как сте ги накарали да се почувстват. OneGift предлага корпоративни подаръци, които говорят вместо вас. Говорят с уважение, с финес, с разбиране за стойността зад препоръката. Не е нужно подаръка да бъде голям. Нужно е да бъде точен, премерен и личен.